Ежедневно стотици камиони, техните водачи и превозваните товари са блокирани на някои от вътрешноевропейските граници поради изключително дългото време за чакане и закъснения, свързани с проверки и контрол на тежкотоварните автомобили. Това бе една от обсъжданите теми, дискутирани и в Казанлък. В срещата, която имахме днес в Казанлък с представители на транспортния бранш, чухме до болка познати проблеми, които за съжаление през последните две години са се задълбочили. Това, за което говорихме най-вече, беше опашките по границите, тъй като много от тях ползват ГКПП-тата в Видин и Русе, включително този кулата Промахон. И това, което искаме да направим заедно с тях на помощ, да съберем 100 000 подписа и да настояваме за въвеждане на европейски норматив за проверка на камиони от една минута. Тъй като към момента проверката отнема около 3 минути и често пъти те са запълнени с ненужни, според мен, проверки на документи, повторно аз мисля, че може да значително да се намали. Това е нещо изпълнимо. Да не говорим, че европейски камион на европейска граница да чака 2 дни противоречи на всички регламенти, които някога сме гласували за свободно движение на хора, стоки и капитали. Именно за това Андрей Новаков подготвя петиция срещу струпването на тежкотоварни автомобили на вътрешноевропейските граници и призив за създаване на общоевропейски норматив от средно една минута за обработка на тежкотоварни автомобили на гранично-контролно-пропусквателните пунктове. И още. Целта на петицията е със събраните 100 000 подписа да внесе и Европейския парламент да изпрати проверка, да назначи комисия, за да разбере защо се стига до тук и това да помогне за законодателна инициатива, която да промени Европейския регламент за международните коридори и да настояваме един камион от европейски произход, регистриран в европейска държава, на европейската граница, да бъде проверяван за не повече от 60 секунди. Възможно е с всички електронни системи, с които разполагаме, с достатъчно персонал, с достатъчно техника. Един камион, който чака на една граница един ден, губи 200 евро на своя собственик. Това са пари, които се разхищават, вместо да бъдат реинвестирани в икономиката, да отидат в заплати или да отидат в нова техника, която да опазва околната среда включително. Всички работещи по темата Макрон успяха да издействат глътка въздух за превозвачите. През последната една седмица имаме развитие. Европейската комисия тълкува пакет мобилност 1, който атакуваме толкова яростно вече 5 години. Много важно е да се каже, че не подлежат на връщане ремаркетата, а само влекачите, което е крачка в правилната посока. И другото особено важно е, че нямат право да бъдат проверявани на пътя, където и да било в Европа. Проверките за това дали камиона се е връщал и дали водача се е връщал се провеждат само от българските власти на седалището на фирмата. Не могат да бъдат глобявани на пътя. Всяка глоба, която е наложена по този начин, подлежи на обжалване. Подписката ще бъде внесена в Европейския парламент през септември заедно с петицията, а изменението ще е малко по-късно, когато срокът за изменение и допълнение на този регламент бъде отворен.